разрушени мостове, липсващи водопроводи, пропаднали пътища, регулиране през обходни маршрути. Така изглежда Южното ни Черноморие след приливната вълна. Достъп има до всяко населено място, разбира се, с повишено внимание на някои от мостовите съоръжения, в които сме ограничили с каква обща маса да бъдат автомобилите, които ще преминават. Населени места без ток няма. Ще се работи за изграждането на временен пешеходен мост, който да направи връзката с засегнатият квартал Василико. Най-сериозен е проблемът с пропадането на моста на главния път Царево-Ахтопол. Там започва работа по изграждането на временно мостово съоръжение. Започна извозването на този временен мост. Една част е доставена, продължава днеска извозването на другата част от съоръжението. Съответно, започва и от снощи късно започна разрушаването на старото съоръжение. При пропадането на моста на Нестинарка няма да се наложи сериозна реконструкция. Военните също се включиха в помощ на хората и за овладяване на ситуацията. Ще бъде извършен оглед предимно за сега на мостовите съоръжения, за да може да се вземе решение с какво точно ще се помогне на общината. Естествено, процеса ще отнеме време. Българският Червен кръст продължава да осигурява храна и вода на всички засегнати в района. Такива кашони с неща от първа необходимост, олио и още много хранителни продукти тук от общината в Царево заминават към всички засегнати места Ахтопол, Резово, за да може всички хора в нужда да получат поне някаква подкрепа в тази ситуация. Пълна оценка на щетите ще бъде направена. Общината разкрива и специална дарителска сметка за набиране на средства.